السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Днес аз благословията на Бога, джамаате Ахмадия, Холандия, започва годишно събрание. И след много години, Бог дава възможността на мен, че аз участвам в вашето събрание. От много години, ами Саиб написал да и посещавам годишното събрание, но заради другите задължения, от джамата, въпреки че е лайк, но не моях да участвам, но сега е благословието на Бога, че той дава възможност днес в това събрание. Преди от няколко години Холандия джамат увеличава много, една трета повече хора идваха тук. Много хора приселвайки от Пакистан са дошли тук и някои нови ахмади също станаха тук и както другите джамати в света, джамат Ахмадия в Холандия, които те имаха брой, колко те ресурси имаха, те имат повече развитие, публикуват литература, повече литература публикуват, нови центрове и джамия. Джамаат е правила, не гледах до сега, но хората хвалят джамията в Елмира, че много хубава джамия построихте там. И следващата седмица ще отида за откровението на тази джамия. Там се молят. Това е традиционно откровение, но винаги трябва да помнете, че това повече увеличаване на брои или да построите центрове или да построите джамия, тогава ще има полза, когато ще изпълнявате селта, свързана с тях. Затова всеки ахмади, който е дошъл тук, трябва да гледа себе си. И това се нуждае, че трябва да гледа и да търси, че какви са тези сели, които в идвайки в бейт на обещания Мусия алейхиссалам да изпълняваме, както ви казах, че от няколко години много ахмади приселвайки дойдуха тук и така увеличава брои в този джамат. Защо те приселваха? Затова, че особено в Пакистан, ахмадите нямат свобода за религия. По името на религия,
притесняват на ахмадите и не им дават правата им за това, че както пророк салаллаху алейхи ва саллям е прексазал, те приеха имама на епоха. Ние да призоваме името на Бога и да служим пред Него за това спират, че ние, че любим на пророка салаллаху алейхи ва саллям, защо правихме неговия байт. Джамиите да построим, то е една страна, да възпитаваме своите хора. Нямаме позволение да правим събрания в къщите заради закона. Ние не трябва да се молим. Законът е такъв. В Байрам не можем да колим животни, защото закон не позволява. Там има ялби срещу ахмадите. И за това, че ходите и техните хора, те казват, че тези неща ги раняват. За такава положение много хора приселват от Пакистан и отиват там, където има свобода за религия. Приселваха там от вас също хора, които приселват тук. Те имат свобода за религия тук и за пари и за другите ресурси, те имат по-хубаво положение. Затова всеки ахмади, който свободейки от тези проблеми прекарва живот тук, който те имаха в Пакистан, особено заради това, те трябва да бъдат благодарени повече на своя Бог. Обещания, идването в байт на обещания Масия алейхи салам, трябва да опитвате да изпълнявате целта на този байт за духовността си, за знанието си и за мораля си, да поправете. Да не се радвате само заради това, че ние сме свободни. И няма никакъв проблем тук, който да ни спира да изпълняваме религията си. Ако нашите дела не са като заповедите на Бога, ако ние в себе си не опитваме да имаме промяна в себе си отпреди, и обичта на пророка и на Бога, ако не показваме този обичай и любов с делата си отпреди, тогава каква полза има от тази свобода? Участвате тези събрания, няма полза от това. Това построение на джамиите, тогава няма полза. Истинската полза, за тази свобода ние тогава ще имаме, когато ще изпълняваме селта за байт. Обещания Масия алейхи ас-салям зови да празнуваме тези събрания. Това беше позволено от Бога. Тогава той каза, и за това той каза, че заради тези събрания да имаме чиста промяна в себе си, и нашата религия да стане над светския живот и да знаем истина за това. Ние с Бога и с Неговия пратник, техния обич да увеличава в нашите сърца. За духовността си, за мораля си и за знанието си да поправим и да повече да имаме и да опитваме с всичките си усилия. Обещание Масия алейхи ас-салям на едно място за селите на събранията каза,
И посветвайки онези хора, които правят бед, каза, че всичките хубави хора, които влязоха в бед, трябва да ясно на тях, че за това те правиха бед, че обеща за светския живот да стане тих и Бога и неговия пратник, пророк салалаху алейхи ва салем, техния обид да обича да побеждава на сърцата. И така да се обърнете към Бога, че да следващия живот да стане хубав от този светския живот. Идвайки в моя бед и да не претендирате само с езиците си, но да станете от добрите хора и са в преданността и съмирение, тогава ще имате развитие, когато Бог и неговия пратник, пророк саллалаху алейхи ва салем, техния обич да стане над от другите всичките обичи. Затова в словията на бед той прави това слово, че думите на Бога и думите на пророка във всичките неща те ще станат пред него. Бог и неговия пратник с техните всичките думи ще изпълнява. Тогава човек може да се изпълнява, когато има истинския обич за това тези събрания. Затова празнуваме, че отново и отново да съпомняваме себе си, че какъв е целта за нашия бед. Това не е обикновено нещо, че да излиза светския живот от сърцата. И Бог и неговия пратник техния обич да влиза. Затова трябва да се усилим. И когато правихме договор за байт, тогава този усилия трябва да правим и то е задължително за нас. За материалните работи трябва да изоставим заради молитвите си. За веските неща трябва да дадем жертва за тези неща заради обичта на Бога. Тези неща, които ни спират за близостта на Бога, трябва да пазим от тези неща. Ако нашите работи, нашата търговия ни спират да изпълняваме заповедите на Бога, тогава да бъдем в джамата на обещания Масия алейхи салам, трябва да пазим от тези грехове. Трябва да усилим да имаме успех. Ако така нашата гордост и нашата уважение в света или да станем по-известни в света и нашите мисли за себе си и дела не събират да изпълняваме човешките права, тогава ние отказваме от заповедите на Бога. Бог дал заповед да изпълняваме човешките права. И не изпълнявайки тези неща, тогава не изпълняваме селта за бейт и влизане в джамата на обещания Масия алейхи салам. Друго нещо, което той се обръща на нашето внимание, че с пророка саллалаху алейхи салам да го обичаме. Той с ясни думи каза, че пророк саллалаху алейхи салам обича с него, трябва да стане над всичките другите обичти с другите шестества. Защото до Бога сега ние може да пристигаме до Бога само чрез пророка саллалаху алейхи салам, изпълнявайки неговите заповеди и вървайки по неговите традиции, ние може да пристигаме до нашия Бог. Нашите молитви да бъдат приети и да имаме добър живот, тогава то е само заради пророка саллалаху алейхи ва салем може да стане. Обещание Масия алейхи ва салем каза, вижте, Бог в Корана каза,
Кажи, о хорат, ако обичате Бога, тогава починявайте на мен. Тогава Бог ще ви обича. Че Бог ще ви обича тогава, когато вие ще починявате на пророка саллалаху алейхи ва салем, когато ще вървете по неговия сунет и когато изпълнявате неговите заповеди. Обещания Масия алейхи салату ва салем каза, че да станете любими на Бога, тогава трябва да починявате на пророка саллалаху алейхи ва салем. Само този път има и няма друг път, чрез който вие ще имате среща с Бога. И селта на човека и трябва да стане, че той да търси единство на един на Бог. Че да търсим на този Бог, който е един. И няма да търсете на другите неща и да не правите равни с Бога на никой. Каза, че трябва да пазим себе си и да правим равни с Бога. И да изпълняваме светските традиции. Каза, че пак ви казвам, че пророк саллалаху алейхи ва салем, освен неговия истинския път, няма друг път, чрез който човек да има успех. Той каза, че ние имаме само един пророк и само имаме една книга, Корана, която беше откровена на този пророк. Починявайки тези неща, ние ще имаме среща с нашия Бог. Трябва да помнете, че Коран и починяване заповеди на пророка и молитви и пости, които са традиции, освен тези неща, благослови и берекети на Бога не може да получаваме освен тези неща. Само този път има чрез който не може да получаваме. Няма друг път. Затова да получаваме тези беркети, обич с пророка саллалаху алейхи ва салем трябва да има и зади този обич трябва да вървим по пътища на пророка саллалаху алейхи ва салем. Ако няма така, тогава с ясни думи обещания Масия каза, че няма полза от моя бед. Вие събирате то в такива събрания, няма полза от това. Обещания Масия каза, че аз обичам на този пророк на Бога. Ако искате да изпълнявате моя бед, тогава наистина вие трябва да обичате на пророка на Бога. И след това той каза, че трябва да се обърнете внимание само към Бога. Е такава положение трябва да имате, което ви пази от лошития на светския живот и да отдалежавате от светския живот. Вашите всички дела заради Бога и неговия пратник, пророк саллалаху алейхи ва салем, трябва да стане под техните заповеди. Наистина, да имате светския живот и да правите търговия бизнес, това не е забранено. Бог е дал заповед за това. Последователи, тези всички работи вършиха. Те също правиха търговия и бизнес. И големи бизнеси имаха. И хиляди и милиони рупиите имаха бизнес, но с Бога и с неговия обич, техния обич беше на всичките неща. И винаги те търсиха начини, че ние да изпълняваме, пазим молитвите си на Бога и да изпълняваме заповедите на пророка саллалаху алейхи ва салем. Те така притесняваха да не вършим такаво нещо, чрез който нашия любим да се ядоса от нас. Разказвам сега в проповеди, има много примери от последователи, как те им явеха, как те починяваха на пророка саллалаху алейхи ва салем. Как те имаха чувства за обичта към пророка. Затова те притесняваха да не вършим такаво нещо, чрез който нашия любим да стане, да ядосва от нас. И ние трябва да помним тези неща.
че всичките съветски работи ние трябва да увеличаваме нашия обич към пророка и пророка и с Бога, иншаллах таала. И със сочте опитваме да изпълняваме заповедите на Бога и неговия пратник и да поправим състоянието си и да имаме полза от духовна атмосфера на събранието и да поправим себе си. Затова ние се събрахме тук за тези три дни. То трябва да помните това винаги и така трябва да мислим, че това е целта, че ние се събрахме тук за три дни. Това, че да имаме полза от духовността и да поправим делата си и да премахаме лошитията си, да се поминава на Бога и да търсим прошка от Бога. Ако не мислим така, тогава няма полза за идването в събранието. Разума се нуждае тези три дни. Да мислим, че това е като един тренинг кемп. И тези неща, които нямаме в добрите дела, човек, то става, когато човек излиза от една атмосфера, трябва да ги премахаме. Тези слабости от себе си, обещания Масия алейхи салату васалам на едно място, казвайки ползи за събранията, каза, че колкото е възможността, всичките приятели заради Бога, трябва да събират и да се молят, идват тук и да слушат духовните неща. Каза, че в това събрание, че ще имат такива знания, че вярата и доверие, и знанието ще има развитие. Затова селта за събранието, че вярата и доверието трябва да увеличава. И знанието трябва да има повече. Той също каза, на едно място, че това не е като изложба, като светския живот и хората тук да играят и да се събират. Това не е селта за това събрание. Всеки човек, който участва в събранието, мъже и жени, млад и стар, трябва да се обръща към това, че неговата вяра и доверие и знание трябва да увеличава, че той да има развитие в обичта към Бога и неговия пратник. Когато има повече доверие и знание, тогава обичта към Бога и неговия пратник увеличава. Бог, ако не знаем да шестеството на Бога и за шестеството на пророка, тогава как ще имаме развитие в знанието? Когато ще имаме повече знание, тогава ще увеличава нашата вяра. Затова не трябва да мислим, че само за едно събрание събрахме тук и да говорим за различните неща и да така прекарваме времето. Ако такава мисли имате, както ви казах преди, че няма да има полза да участвате в това събрание. Обещание Масия алейхи салату васалам, да вършим добрини, съобръщайки нашето внимание към това и такиви добрини, които изпълняват правата на Бога и тези добрини, които са свързани с правата на хората, каза, че добрина само за това трябва да вършим, че Бог да се радва и да получаваме неговия обич и да подчиняваме неговия заповед, а не това, че дали ще има севап или не. Това е истинския обич, философия за истинския обич, че обичта на Бога се нуждае, че ние да изпълняваме неговите заповеди, служене има и да изпълняваме човешките права, това също е свързано. И а да не подчиняваме тези заповеди заради това, че Бог ще ни даде награда за това и ще има севап. Но Бог не изостави никога добрите дела. Той винаги награждава на такива хора. Както е каза,
че да не вършим добрини за това, да получаваме нещо, а за това трябва да вършим добрини, че това е заповед на Бога, че ние да вършим добрини. Той каза, тогава вярата стане съвършена, когато такиви мисли да излизат от че дали има награда или не. И ако така мислите, тогава вярата няма да стане съвършена. Това е истина. Той каза, че това е истина. Че Бог не изоставя награда за добрините. Че Бог винаги награждава на добрите хора. Онзи, който върши добрина, той не трябва да се обръща към наградата за тези добрини. Затова истинската добрина е тази, че без алчност ние да вършим добрини. И представяйки този заповед, да станем добри с хората, да изпълняваме правата на един на друг и затова само, че това е заповед на Бога. Че станете добри с един на друг. Пророк саллалаху алейхи ва саллям, това е заповед и това е неговата традиция. Те са неговите думи, че да изпълняваме права на един на друг и да показим добър морал. Дали хората ще дадат награда за това или не? Бог ще даде награда за тази добрина. Когато нашия Бог ще отнаси така с нас, тогава колко трябва повече и имаме нижие задължения, че за той да се радва от нас, да изпълняваме всички тези неща, за които той е заповядвал на нас. И да пазим всичките тези лошития, грехове, които той ни е заповядвал, ние да пазим себе си, идвайки тук, идвайки в тези развитите държави, ние за своите положения и по името на свобода идвайки в такаво лошо време, ние повече трябва да се обръщаме към себе си. Понякога, повече пари, когато идват, то човек спира да върши добрини. Когато има повече хубаво място, човек забрави своя Бог. Те мислят, че тази свеска работа, ако няма да вършим, тогава ще имаме вреда. Но Бог каза, че Бог дава преприятие. Затова гледаме тези неща при свеските хора, че той се обръща внимание към това, да няма вреда в свеския живот. И спира правата на Бога и с уяс има участва в такаво нещо от някои хора от нас. Че те се молят и вършат свески работи и това време за работа и на друго место друга работа. Изоставят молитвата и понякога се колективно се молят и или забравят, но не спират свеска работа. Трябва да пазим от такиви неща. Или толкова бързо се молят, че това е едно задължение, да изпълняваме това задължение. Както преди ви казах, това не е обич към Бога. Това е обичта към този живот. Ако обичтание Масия алейхи салату ва салам, искате да изпълнявате неговия бед, тогава трябва да изпълнявате правото на Бога да служим пред Него. Обещание Масия алейхи салам, нашето внимание се обръща към това, да разбирате тази истина, че да се молим пред Бога с истинското чисто сърце, а да не само това, че това е едно задължение. Трябва да има обичта в това задължение. Тогава трябва да се молите пред Бога. И когато от истинско сърце ще се молите, тогава свеските неща ще излизат. Тогава с истинския начин ще правите религията над светския живот.
И когато ще излезат свейските неща, това Бог ще даде преприяти с такиви неща, че хората не могат да мислят. Едно и друго място Бог каза. Че онзи човек, който се бои от Бога, Маньятак Иллаха, Яджаллаху Махраджа, онзи човек, който се бои от Бога, Бог отваря за неговите пътища и на него дава препятствие там, където той не може да мисли. Обещания Масия алейхи салату ва салам каза, казвайки това, че да имате по-добър живот, трябва да имате страх от Бога. Каза, че това е истина, че Бог не изостави своите хора. И те не търсят помощ от хората и ги пази от такива неща. Каза, че аз имам доверие в Бога, че ако един човек е, има истинския страх от Бога, Бог дава беркет и благослови на него до седем потомства, че а да не стане някой от тях да върши лошетия и да излиза от убийство на Бога. Тук знае, че трябва на човека, че да изостави всички други неща, каквито възможности има той да ги изостави. И само убийство на Бога трябва да има в негото сърце. Само един начин, един лак има, чрез който той да има обичта към Бога. Той каза, че това е истина. Който ще бъде свързан с Бога, Бог ще бъде свързан с него. Така да станете, че вие да получавате благословията на Бога и милостовие на Бога да стане да има над вас. Онзи човек обича на Бога само за свейските неща, тогава каква полза той ще има? Т.е. получава живот за свейските неща и да има удобства, тогава няма полза за него никаква. Няма част в този живот за Бога. Той мисли, че е хубава храна и да спие повече. Каза? Той мисли за своя живот да повече да хубава храна да яде, повече да спие, и деца, и жени, и хубава къща, и коне, и градини, или реколта има. Той само мисли за корема си. Такъв човек не е човека на Бога и не служи пред него. Той не може да стане на Божия човек. Той само служи се моли за своите сели. Той е, че дай повече имущество, пари, къщи, много коли трябва да има. Преди коне имаха, сега хората мисля за коли. Че повече хубави коли трябва да има. Това не селта. Те са благодати на Бога, трябва да ги ползваме. Това не стане селта. Ако това се стане селта, това то се моли само заради тези неща. Такъв човек не е свързан с Бога. Не се моли заради Бога. Той само има... Те мисли, че той е такъв казат, този човек мисли, че той само мисли за своите лоши мисли, желания. Той се моли пред тези неща само. Това е желанието му. Но Бог каза, че човек за това е създаден. Основния сел е, че той да се моли пред Бога. Бог каза, Ума халакту джинна ва инса илля лиябудун. Аз създадох на хора и на бесове, те да се молят пред мен. Каза, че Бог е каза това. Бог решава, че само и само трябва да мислите за служене пред Бога. Трябва да имате целта да се молите пред Бога.
И затова Бог е правил всички неща. И другите желания и мисли. Хората мислят и вършат против тези неща. Против тези цели те работят. Само съветския живот има и различни лоши желания има. Но не се обръща внимание да има желание да бъде свързани с Бога. Тези неща трябва да се обръщаме към Бога. Как ще получаваме целта за нашия живот? А да не се обръщаме към този живот, нашите мисли, нашия труд, а да не стане, да стане само за светския живот. Ние трябва да опитваме с всичките си усилия, че да изпълняваме целта на нашия живот, идвайки в тези държави, да получаваме получавайки благословите на Бога, да се молим пред Него. Нашите желания, нашите мисли, да не стане други, както обещание Масия Алейхи Салату Васалам каза, че се обръщайки към своя Създател, да изпълняваме селта за своето създание. И в тази епоха, за този сел, Бог е изпратил на обещание Масия Алейхи Салату Васалам, да изпълняваме за Негото идване. Обещание Масия Алейхи Салату Васалам каза, аз за това съм изпратен, че вярата стане по-силна. И съседството на Бога да стане яв, да излиза яве пред Бога. Всичките народи са слаби. И не мисля за следващия живот. Те не разбират. Мисля, че това е една само един разказ, че ще има следващия живот. Всеки човек показва както той доверие има за светските неща. И както той има доверие в материалните неща, това доверие, то е с Бога и за следващия живот няма. На езиците е друго, но в сърцата е, има само обища към съветския материалния живот. И в сърцата е само желание за материалните неща. Той каза, че евреите нямаха обич към Бога, тогава Масия беше дошъл те да се обръщат към религията и към Бога. И в моята епоха е такаво положение, също положение. Аз съм изпратен, че вярата стане силна и хората да имат страх от Бога в сърцата. Днес това е нашата работа. Изпълнявайки сърцата за Неговия бейт, където на себе си да имаме, увеличаваме обичта към Бога, и религията да стане по-силна в нашите сърца, Бог и Неговия пратник, техните обич, да хвърлим, да отказим от светския живот, също имайки хубава промяна в себе си, да опитваме, че хората, другите хора също да приближават до Бога. Днес хора не вярват в Бога. И всяка година много хора отказват от съществуването на Бога, изоставят религията в християнството и в другите религии и някъде мусулманите също. Когато тези хора отказват в такаво положение, имайки обичта на Бога в нашите сърца, и ще казваме на света, че Бог е Бог. Тогава ще изпълняваме селта на това събрание. Тогава ние ще изпълняваме бейт на обещание Масия Алейхи Салату Васалам. И в себе си, имайки обеща на Бога и Негови пратник, това не е достатъчно. Това не е нашата работа. Нашата работа е повече от това. В своите потомства и деца да влизаме обеща на Бога и Негови пратник. С всичките усилия трябва да опитваме. И както ви казах, на света също да казваме истинското съществуването на Бога. Идването на обещание Масия Алейхи Салату Васалам, влизайки в Неговия бейт,
за неговата мисија и за идването на неговиот сел треба да има повеќе развитие. Тоа е нашата работа, нека бе можето за тоа. Тези три дени за собранието, да се повеќе да се молим и да бъдем свързани с това. И така да прекарваме. И Бог и Негови пратеник обича да увеличава винаги и красота на светския живот да не стане над нашите глави. И трябва да помнете, това не може да стане, освен с благословите на Бога. Ако искате благословите на Бога, много трябва да се молите. И много трябва да обръщате внимание към това. Нека Бог да ни даде възможност за това. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وَادْعُوهُ يَسْتَجِبْ لَكُمْ وَلَذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرُ